хората как са? Ами да, така е. Време е за Fortissimo Fest, фестивалът за класическа музика, фестивал на открито, основан през 2010-та от Максим Ашкенази. Турнето е скоро двама от щастливо въвлечените в цялата тази музикална приказка. Актьори са в нашото студио. Добро утро на Юлиан Вергов и на Герасим Георгиев Геров. Здравейте. Добро утро. Кажете в каква роля ще ви видим, вашето участие какво е в Fortissimo Fest тази година, 2019. Ами първо, нека да започнем с голямата новина за ролята на Геро. Какво? Никой не знае. Той не знае. Той много добре знае, защото разбрахме с него да го кажем това, въпреки забраните, които имаме. Герасим Георгиев Геро влиза в Откраднат живот като лекар, диетолог. Да. Добре. Казвам го, сризна ми се сърдат всички. Така. Казвам го. Геро, ще потвърди ли новината? Така. Така е факт. Диетолог, задължително. Диетолог. Тази специалност, тази насока, аз специализирам. Който не спазва диетите, Геро го бие, но това са подробности, няма да знам нищо. Добре. Чудесно е, че започваме с добро настроение. Наистина и се чувствам за хумор. Fortissimo Fest, основан естествено от Максим Ашкенази, който има една... Максим Ашкенази. За първи път чувам това име. Няма значение. Максим Ашкенази. Максим Ашкенази. Друго нещо. Това е фест основан от него. Той има една приказка по въпроса. Казва, че това е най-смислено нещо, което е правил в България. Разбираемо за него, други смислени неща няма. Но пък фест е... Напротив, казва и още нещо много важно. В едно интервю го слушах пред Ива Софиянска Бошкова. Казва, разберете, храната и покрива са едната част от уравнението. Другата част е изкуството. Аз това лично не го разбрах. Доста смислено. Аз го разбрах, да. Правилно. Да, така е. Давайте, момчета, наистина. Така, кога са концертите и къде ще бъдете тази година? Враца на 8 септември. Да, следващия в Габрово на 10 септември. Хубав край, хубави хора, да. След и това... Разград на 12 септември по щат Ларгото. Така. Геро, като по-смислен актьор, ще води два от концертите, просто, които са в... Аз мога да съм отваря с тази отговорност, докато той и Яна... Да, понеже аз пък съм много зле, затова съм и с Анчето Пападопо. Затова сте двойка, да има кой да те подпира. Да, опитаха с тях два, явно не става. Да. И вече се обадиха на професионалната хора. Много хубаво се случила. Да, не искаме да гледам. Защото се скрива цялата версия. Боже, добре, че няма да водите заедно тия концерти. Не знам как се изглеждате в крайна сметка. Добре, че ти си Саня, Геро е сам. Но е много хубаво това. Аз лично с удоволствие участвам в Fortissimo Fest, защото... Първо, музиката, която се изпълнява, е фантастична. Това е българска класика, български фолклор и най-вече, любимата ми част, музика от българско и световно кино. За тази година, за първи път, ще има и световни оперни арии. Ти ще пееш нещо? Аз ще пея, но няма да е ария. Още по-хубаво нещо е, че освен нашите глупости, които ние дръстим по сцената постоянно, аз да е Геро, не е Геро, много хубаво участва. Участват Дони, страхотни изпълнители, Дони Михайла Филева, брати Зарянови, които са две момчета, изключителни, млади, които правят с цигулките каквото си поискат, неща, които аз дори не мога да си представя. Понеже знам, че ти отдавна си приятел на Георги Андреев, да. Знам, че приятел, аз събрал с всички. Приятел си на идеята на каузата за Fortissimo и да, от доста време участваш. Има ли вярна публика този фестивал наистина? Има така наречената вярна публика. Има, което на мен най-много ми харесва, че има случайни хора, понеже тук има един нонсенс, че хем феста го организира Максим Ашкенази, хем входа е свободен. Да. И това е много странно. И е на открито. Да. Така че минават хора и какво казваш? Заслушват се и остават. Какво е това? Преди да започнем, питат какво е това, казваме им какво е. И те сядат да гледат с интерес. А има и други, които съм виждал, които минават съвсем случайно, привлечени от музиката, която очевидно им се харесва и се присламчват, така да се каже. Най-важното за хората, които ще дойдат на тези концерти, да знаят, че те няма да бъдат представени по най-сухия начин, който те се представят за една класическа музика, ще бъдат така... Извън клишето, с поднесено с чувство за хумор, доколкото Максим Ашкенази има чувство за хумор. И така...
Геро също е, е много впечатляващо го гледаш, понеже той прави томбола по време на странично. Но се развива, прави томбола по време на... Аз имам частни занимания, които... На феста много е приятно. Искам да кажа, че не е задължително да си наистина почитател, поклонник на класическата музика, за да ти е интересно и приятно да видиш ето тези някои, от които доста смели интерпретации, нали така, със смесване между класическа музика, фолклор, да, филмовата музика си има своето място. Да, да, и се впускат в още по-дълбоки води, смесват и изпълнение на печенката имаше преди. Така е, много интересно. Смели интерпретации. Но, викаш ти вярна публика, според мен е положителното нещо е, че всеки път публиката се увеличава на тези концерти, доколкото знам аз. И аз участвам в друг проект на Максим Ешкенан, за който е от години. Да. Малкия Ото и големите композитори, представяме на децата големите композитори, което в зала България всяка година. И страхотен успех. И децата, пълна е залата, и децата така с интерес слушат. Да. Моля те, не ме прекъсвай. Въпреки те, да, въпреки мен. Между другото, Максим Ешкенази разказваше наскоро как участва в някакъв филм, трябва да играе диригент. И му било ужасяващо скучно. В този смисъл, вие като излезете от света на киното и на театъра и влезете в тоя на музиката, добре ли ви е? Не ви е скучно със сигурност? На мен ми е изключително приятно и забавно и вдъхновяващо. И същевременно в моменти, когато не сме ние на сцената, а слушаме изпълнението на музикантите, аз лично ги слушам в захлас, защото... Когато гръмне... Не се обаче, когато аз говоря. Когато гръмне оркестъра за теб, някакси е така те втига нагоре. Какво да използваш думи гръмне по време за оркестър? Засвири. Когато избухне, добре, когато засвири. Не знам как. И пиратки гръмнат. Геро, дай сериозно. Кажи ми, моля се. Кажи ми, защо отделяш от времето си, от енергията си, от емоциите си, ако щеш, за да участваш в това. Нали се сещаш, някои хора ще кажат, само времето на бързата храна, фастфуда, на месенджера, инстаграма и не знам какво още. Класическата музика изисква някакво углъбяване, съзерцаване. Къде ти време за това, къде ти сетива за това? Не, то има. Просто трябва да... Целта на тези концерти е да отворят тези сетива на хората отсреща. Музиката е неделима част от киното и театъра, с което ни занимаваме ние. Той е неделим елемент от това и аз почти през целия живот съм се занимавал с нещо, което е свързано с музика, с движение, с танц. Извинявай, но как и де. И така, че мен... това да си заедно с този голям оркестър, с тази филхармония на сцената и тази музика на големите класици да стига до тебе е велико нещо. И аз мисля, че всеки човек... Просто трябва да дойде времето да намери ключа на мистика кимащи. Не, те просто влезе в ролята на дай сериозно. Да. И стана сериозно. Долната критичка софийска. Това е. Но както и да е. Номерът е, че хората ще видят страхотна музика, ще чуят страхотна музика, ще видят ни от най-добрите изпълнители. И този елемент на Израел, така Максим Ешкенази, който как му се е родило това нещо в главата? Ми е време. Ти не знам как му се е родило, обаче си върви и всяка година си има нови и нови почитатели. При това да кажем в една доста неформална обстановка. Да, свободен вход, да, на открито и да, вероятно, вие няма да бъдете с папионки или не знам как ще бъдете. Не, разиграват се различни етюди. Етюди. Даже наскоро имахме с Геро един концерт в Банско. Където аз се изложих, а Геро изнесе концерта на гърба си, както обикновено. Благодаря ви. Само ти можеш да говориш сериозно, аз какво да говориш. Вие сте много забавни, за мен това беше един труден, но много приятен разговор. Така че ви благодаря. Силвия Лучева, какво ще я питаш? Силвия Лучева говори пред Мариан Станков Мондио, той е в рубриката на Мондио.